Какво е харп? Въобще за какво става въпрос, като казваме климатично оръжие? Има ли връзка с земетресението в Япония и аварията в Фукушима в Хаити? Защо в САЩ има минус 50 градуса, в Австралия плюс 50? Какви са тези температурни аномалии? Какво въобще е харп? Вижте. Програма за изследване на активното сияние на високата честота. Това означава в превод на български език абревиатурата ХАРП. Казано иначе, ХАРП е програма за научно проучване на ионосферата чрез електромагнитни вълни. Работата на изследователската станция започва през 1993 година. Построена е в Аляска и на пръв поглед не изглежда по-различно от струпани на едно място антени. Парадоксалното е, че програмата се ръководи едновременно от военно-въздушните и военно-морски сили на САЩ. Не след дълго се появяват и теории, че зад ХАРП се крие нещо повече, като например странни експерименти за промяна на климата, за контрол на съзнанието и дори за предизвикване на земетресения. Учени определят ХАРП като нов вид оръжие, което със своята милион-ватова мощност може да усили бури, да предизвика суша или потоп. Дали това е възможно? Според учени, електромагнитното оръжие е причина за редица катаклизми в наши дни, като опустошителните земетресения в Япония и в Хаити. Съществува теория, че дори земетресението в Перник през май 2012 година също е дело на ХАРП. Освен на природата, американското изобретение може да влияе и на нас, хората. Или поне това са се опитвали многократно да докажат изследователи. Според тях, различни честоти, които ХАРП излъчва, могат да ни докарат главоболие, мигрена и нарушения в сърдечния ритъм. През 1998 година Европейският парламент признава страничните ефекти от ХАРП и призовава да се изготви зелена книга за последствията на военните действия върху околната среда. Тази идея обаче е отхвърлена под натиск от САЩ. Петко Гънчев. Той продължава да работи с Българска академия на науките над своите изобретения. Познавате добре електротехника от Велико Търново, чието прогнози много често се сбъдват на 90%. Видяхме какво е ХАРП. Видяхме една смърт на едно момче. Някой ще ни упрекне, че проявяваме някакво си черно чувство за хумор, като смесваме тези две неща. Добро утро на зрителите. Сега първо само искам да направим една демонстрация на нещо напълно законно. Мини ХАРП в радиолюбителски обхват, за да видят зрителите какво представлява въпрос. Това е мини, а те вече могат да си представят за какво става. Сега само дръпнах се за момент. Да се дръпна? Защо? Защо? Така, по обясними причини. Дръпни се. Така. Ето, значи, добре, включвай. Малко по-силно говори Петко, за да видим. Ето, това е излъчването. Спокойно, няма. Ето, това е излъчването от мини ХАРП. Ето го. Така, значи, ето го и от тук, и от другата страна, която е. Виждате. Така, давай, изключи го долу. Така. Какво е това? Хайде, обясни ни. Това е мини ХАРП, така ли? Да, значи това е напълно законно радиолюбителско, 10 пъти по-мощно от GSM клетка в радиолюбителски обхват. Какво направи в момента? Значи направих демонстрация на СВЧ вълни на практика с мощност 200 вата. Български, Петко, моля те. На български. Значи това е 200 вата, а това, което е в Аляска е 1 милиард вата. Това нещо променя ионосферата, с пръскането на самолети допълнително опроводяват Земята и на практика с модулация. С ниска модулация може да въздействат върху Земята, могат да въздействат върху климата. Така, когато се модулира с човешки глас, това нещо могат да бъдат зомбирани хора, т.е. да им се насочва мисленето в определена посока. Масово се използва в държави за... Знаеш, че ще ни помислят за крайни и за в момента, че говорим някакви врели кипели. Това е истината. Просто давам пример. Пустинна котка. Това е също ХАРП, която може да насочва вълни към определени хора. При това положение им вдига температурата и те просто бягат. Какво за самолетите? Я кажи, защото наскоро се дискутираше. Значи ето го. Това са наночастици алумини, които се разпръскват. При нормално положение самолета като лети до 5 минути дирята изчезва. А това нещо стои с часове. На практика става като една скара, опроводява се и там, където има нужда, да речем. Къде са тези снимки и какви са тези хора? Ами много интересно. Значи ето тук е военен. Военен, който пръска. Никой не знае какво пръскат, нали, но на практика те опроводяват Земята и на практика могат да променят климата. Т.е. могат да правят торнада, могат да правят минус 50 градуса, плюс 50 градуса.
могат да правят бури, каквото искат могат да правят. Кои са те? Кои са? Каква е тази теория на конспирацията? Теорията е, че при промяна на ионосферата на практика това нещо оказва влияние на цялата земна атмосфера. Това е всичко като скачен съд на едно място, като се промени и всичко останало е. Така е, това е истината в общи линии. Може да въздействат с СВЧ вълни с модулиран глас върху хора. Това нещо, тия опити продължават още от миналия век, от 50-те години. Това реално ли е в България? Може ли да се случи един политик? Вижте, аз не зная политик дали го използва в България, но предполагам, че може да има и мобилни такива станции. Станислав, конкретния случай, понеже намесихме едно семейство от Горна Оряховица, една мистериозна смърт, за която от вътрешна информация от полицията имаме нямато обяснение. Имаме реплика на Станислав. Купих плочки, татко, утре ще лепим банята, утре той си е пуснал трифазен ток. Сега само да обясня. Това нещо, когато се моделира с алфа вълните на мозъка между 7 и 8 Херца, това нещо... Български пак, молете. На български значи той го чува като вътрешен глас. Това е положението. Значи даден човек може да го зомбира пред това положение. Нали? Може да смята, че е фентази, но това е реалността. Тоест даден здрав човек, абсолютно прав, на практика може каквото иска това нещо да го свърши. Това нещо е реално. Харп. Да. Това Харп ли? Този военен, който стои до алуминиевите частици, които разпръсква и като гледаме самолетите всеки ден, които оставят трайни дири, какво е това? Никой не знае. Значи може да бъде зараза, може да са наночастици, може да са всички неща, може да ни подготвят. Не е ли газ на реактивен самолет, който гледаме и стои по-долу? Не. Това нещо всички пилоти казват, максимум до 5 минути дирята изчезва след него. Хората гледат, виждат самолета, лети дирята. И 30 минути. 30 не. Значи тук стои с часове при това положение. В общи линии. Просто трябва да се направи земен радар, който да засича до тази височина опроводяването, за да може да се докаже, че това нещо наистина е опроводяване, наистина са някакви наночастици. Защо се прави, Петко? Дай пак в теорията на конспирацията да се върнем към оня филм с Мел Гибсън, който всички го мислеха за луд. Да. Сигурно и тебе те мислят за луд. Сигурно и че обръщат... Мога да им извадя документи преди месец от академията, че съм абсолютно здрав. Якът бик, нищо ми няма на практика. Абсолютно. Това нещо е реалност. Петко, моля те, имаме въпрос от студиото. Колегите също искат да се намесят, да ни допълнят. Мартине, само да питам господин Ганчев, възможно ли е Харп да влияе повече, когато човек е в самолет и е на по-висока височина? Дали случайно Харп не влияе по-силно, когато си в самолет, например, защото имаме примери за хора, които по някакъв начин странно се държат, само когато пътуват със самолети? Разбрах. Харп. Може ли и влияе ли, ако си в самолет? Пътуваме в самолет. По-силно ли е влиянието на Харп, ако пътуваме, защото има хора със странно поведение, пита колегата Вито, като пътуват с самолет. Има ли значение въобще надморската височина? Сега само да обясня, няма никакво значение надморска височина, има значение отвора на стъклото. Значи СВЧ вълните, които са 300 ГГц, спокойно могат да минат през самолетното стъкло. Това няма никакъв проблем. Ако това нещо е модулирано, няма никакъв проблем дори на хората, които са в самолета, да окаже това нещо влияние. Нали? Това е съществуваща система. Също GPS-а на пчелите. Пчелите много, които замряха. Кажи за пчелите. Чу се, скоро ще слагаме чипове на пчелите. Глупости. Как ще да бъде с мравките си едно да ги маркират? Хай сега, те мятат ни по върбите. GPS-а на пчелите се губи от Харпа. В общи линии и умират. Така седят си пчелния рой, фаща пътя и заминава, никой не може да разбере. Добре, защо не се знае толкова много за Харпа, тъй като от 1993 година тази система се пази в някаква тайна, говори се за триене на записи, за някаква мистика, което засилва допълнително теорията на конспирацията. Иначе вижте сега, има апаратури, с които се засича, да речем, изменението, да речем, нискочастотното на Земята и след това примерно е контролирано земетресение. Как да се предпазим, Петко, от Харпа? Има ли възможност за защита обикновения човек, който страда дори понякога от параноя, че може да го записват, а пък камо ли да му влияят на ума? Сега, гледал съм, значи, томографски снимки на мозък, на два вида човек. Единият човек, който примерно казано по някакъв начин му е въздействано с това нещо. Областта на мозъка е много разширена, а когато е вярващ човек, на този човек абсолютно никаква промяна. Той човек трябва да има вяра. Има ли вяра, няма значение в какво. На него не може да му се въздейства. Това е доказано. Виждал съм томографски снимки за това нещо. Вярата ще ни спаси. Петко Ганчев, темата Харп и земетресенията, катаклизмите и температурните аномалии, които между впрочем ще се обсъждат днес в парламента. Колеги, към вас.
Благодарим много, Мартина, благодарим много и на господин Ганчев, както винаги изключително любопитно и интересно да наблюдаваме всичко. Явно вярата работи в много повече ситуации, отколкото си мислим.